Гошо, тръгваш ли? Шапката си вземи. Добре. Вода взема ли си? Не. Thank you.
Добър ден! Добър ден! Усмихвайте се винаги, дори когато ви е тъжно. Здрасти! Госпожицата с японската физиономия. Всяка жена, която иска да бъде забелязана, трябва да носи шапка. Мъжете страшно се заглеждат по жените с шапки. Въпрос на вкус, казал дявола, и се едно с гол задник куприлата. Аз искам да ви кажа, имате хубави очи, само тази част ви е малко по-малка. А, нали, не го казвам, да. Зато и трябва да подбирате шапки с асиметрична периферия. Само че с тази не може да се пътува в обществен транспорт. Сложете косата от едната страна. То е загадъчно. Никога няма успоредно на двете очи. Покривате това повече. Е така. На другата страна. Ето така. Това си изкуство. Това е шапка за плащ. Абсолютно не ангажиращо. Страхотно. А когато сте пълни глиже, е така, да. Може цветето да сложите отзад. Това е последния модел на шапката на кралицата. Елизабет II. Вижте. Приличам ли на кралица? Да. Много добре ви стои тази шапка. А щото съм хубава. Да, да, да. За първата постановка ще ми поръчаш шапки. Дали ще съм жива? Да. Ще побързаш. Добре. Чакайте, изправете ми се хубаво. На вас трябва да ви стои много красиво. Малко е на кре... Сте хубави! Някой да иска шапка?